че ви отново сте в моя канал. Да, виждате просто колко съм щастлива и колко съм развълнувана в момента. Днешното видео отново ще е влог, както може би сте очаквали. Виждате тинчето. Ще ходим на море, отново на моето най-любимо Свети Константин и Елена. Но ще съм отново с моите приятелки Бела и Инчето, с които бяхме на море миналата година. С Инчето не сме се виждали от вече година и 3-4 дни. С Бела се видяхме последно, помните във влога. Просто много съм се затъжила за тях. Нямам търпение да си ги видя, да си ги нагушкам. И нека набързо си припомним какво стана с тях миналата година. Като лудите ще влезем в паркинга. Хора, тук мирише на кокошки, бе. Тя седи с хавлията. И аз я бутнах. Влезнахме в един 11-етажен хотел и просто отидахме на терасата като най-големите газари. Да, както знаете, имахме ужасно много приключения, беше някакси забавно и просто нямам търпение да си ги видя, отново да се забавляваме и така. Тръгваме утре, в 7 часа сме решили да тръгнем. Приятели, аз след малко ще си лягам, но първо ще си догледам епизода на реалитито. На 7 епизод съм. Гледам едно уникално реалити в момента, това ми е просто любимото реалити. Уникално е, казва се Hury Bed and Breakfast и наистина ми го препоръчвам. Много интересно и е много забавно и е много хубаво просто. И да, препоръчвам ви, гледайте Hury Bed and Breakfast. Сега аз отивам да си догледам епизода и да се лягам. Приятели, вече слезахме от колата и сме си във Варна, Свети Константин и Елена. Това ми е най-любимото място, както някои от вас знаят, като град, нали, в България. И сега отиваме към плажа или към басейна, ще видим. Но първо ще хапнем за обяд, тъй като в момента часът е 12:53. И да, оставили сме заека ми в колата, но сме паркирали поне на сянка, не мисля, че ще е толкова топло. Няма тъпи си за приятелките, Инчето вече е тук, но Бела все още пътува, освен ако не е пристигнала и тя вече, но мисля, че не е. Та да. Приятели, поръчахме си ядене и сега вървя към басейна, който е там. И отивам да видя Инчето, тъй като тя вече е там и просто нямам търпение. И ще ви снимам докато отивам. Просто не съм я виждала една година и много ми липсва. Първа мисия неуспешна. Инчето преди малко беше на басейна, тя ми прати снимка как е на басейна. Аз отидах и Инчето я нямаше. Между другото, обаче, поне ето, защото се вижда самото море и ще ви покажа. Има вълни. Вижте кой дойдоха. Покажете се. Така, аз ям и изведнъж някой идва отстрани, прегръщаме, нападаме. Хора, ето Бела. Здравейте! И сега трябва да се облека банския и отиваме на басейна и ще ви влогвам другия век, защото да. Приятели, ние се прибрахме от басейна и от морето. Беше супер водата, бих казала. Нямаше водорасли, имаше леки вълнички, беше наистина супер. Аз се скъпах, оправих се и сега съм готова за вечеря и за излизане. Не знам дали ще излизам само с нашите или с Инчето и с Бела, но да, косата ми още е малко мокра, така че да. Гледката ми е супер, на втория етаж съм. Ето тук ще ви покажа малко да видите. Просто ще ви снимам, може би утре или днес, не знам. Но да, това е, до по-късно. Приятели, ето така ще съм облечена днес. Тениската с пола панталон и косата ми е ето така. Преди малко не беше така, не я направих и да, това е за сега, ще се видим по-късно с вас. Приятели, сега сме в стаята на Бела. Ето е Инчето. Инче, какво ще кажеш за влога ми? Какво да кажа за влога ти? Здравейте! Радваш ли се, че сме заедно? Много. Ти, Бела? Да. Така, ето тук. Има огледал, сега ще ви покажа да ни видите. Така, ето тук сме в стаята на Бела, тя е в мезонет и слезаме сега. Инче, целувки.
здравейте, приятели! Искаме да снимаме един тикток. Чуто се кри. Искаме да снимаме един тикток и ако хванем да е малко по-залезно, тъй като тук в Константин и Елена залез не се вижда, ако хванем поне някакво небето да е хубаво, ще се снимаме тиктока, защото можем да го снимаме само днес и утре, защото е с оная песен на Лана Дел Рей, където там Summer Night with Joy, така. И Така, приятели, свършихме снимките на нашия тикток. Така, това е. да, това е малката ни скромна компания, но Божито, значи заради нея се окъпах с вода от морето. Цялата съм в пясък, маратонките ми, краката ми, сигурно и в косата им вече пясък, макар че съм се изкъпала преди 1 час и съм се направила. Радвам се. И Божито ме води по някакви изоставени неща, гледайте къде съм тук. Ама преди беше светещо. Беше хубаво. Да. Приятели, в момента отиваме при Инчето. В момента сме само аз, Бела и Вики. Вики е новото ни попълнение. Сме с Вики днес. И в момента отиваме при Инчето. И така. Това е общо взето. В момента сме в един подходът. Колко сме хубави. Да, и това е. В момента се прибрахме от центъра, там не ви снимах много. И Боже се почерпи там. в момента сме в моята стая и общо взето... Първо ще напиша шкафа из пианамента, чаршафа из сайта. Така, изляхме една мента и да, в момента Бела пише в тефтера и Инчето тук, нали Инче? Разля и тя. Някакъв сайдер, не знам какво разля. И да, просто ще ви влогна по-късно. И така, айде. Добро утро, приятели! Днес е ден 2 от нашето море и е 31 юли, ето я Инчето. Тя преди малко скочи, ние сме на басейна. Приятели, сега, днеска не съм да снимала почти цял ден май, но просто бях на басейна, бях и на морето. Къпах се и сега е вечер, ще излизаме и отиваме първо на вечера, ще ви покажа аутфит за деня. И да. Ами, така сме днес и това е общо взето. Здравейте! Юху! Защо ми си минала на океана? Така, сега, Бела, къде отиваме? Някъде вървим, не знам. Мале си на камера вижда за първи път. Така, ние вървим към центъра. Приятели, сега си купих селско хлебче се води и едно шоколадче. Плачила съм 1,06 стотинки, което е много добре. И да, това е. Хора, излезнахме от Lidl и не хвана дъжда. Искам да видите какво се случва. Тук има цяла река, ето ги напред хората. И направо ужас е в момента. Какво правиш? Мрънкам! Винаги ли мрънкаш? Да, косата ми е мокра! Тя пак мрънка! Хора, сега тук искахме да се приберем през подлеза, както ни е пътя. Той е пълен с вода. Хора! Инче, покажи колко е дълбоко. Това се напълни в рамките на по-малко от час. Приятели, вече е следващия ден. Бях малко в страната на морето, не съм се къпала и сега дойдох на басейна. И се къпах тук, ето така. И Инчето и тя е с мен. Вчера не съм ви влогвала много, снимах ви последно от дъжда, ако не греша. Между другото купих си кърпа на Blackpink. Ето тук ще ви я покажа. Обожавам я. Уникална е. Да. И ще ви влогвам по-късно, надявам се. Сега ще отида до морето да видя и там водата как е и така. Така, приятели, сега съм слезнала пак към центъра, по-скоро минавам тук покрай морето, тъй като отивам до почтата да пусна картички на приятелките ми, тъй като вчера не можах, защото беше неделя, аз не знаех, че е неделя и беше затворена почтата, но сега ще го направя. Приятели, отидох, купих още една картичка и тук му отидох към почтата, отивах към почтата и ги пратя. И какво стана? Тя беше затворена, тъй като тя работила до 4. Кой да го знае? Как може почта в Хасково да работи до 5:30, трябва да е до 4. Но добре, ще отида утре и утре пак ще ви покажа процеса.
Приятели, аз съм отново тук. Бях малко на басейна, около час, колко да ги видя и сега синчето. Бяхме за храна и аз си взех 100 грама картофки с подправки, да си взех миди и картофки. И да, тъй като прочетах какво ще има за вечеря, много не ми хареса, но викам, айде преди това ще хапна малко нещо. И ще ви влогна по-късно, общото да, утре ще ви снимам как отивам до почтата. Така, това е аутфит за деня и си направих плитки и да, сега отиваме на вечеря. Приятели, вече се навечерях. Аз всъщност не вечерях, защото, както казах, вечерята не ми харесва още като я прочетох. И да, отивам към стаята на Бела и ще поседим там, докато се събереме всички. И след това отиваме да се поразходим. Аз мисля да си взема нещо за хапване. Може би ако отидем отново в Lidl, ако не от един друг магазин. И това е за сега плана. В момента сме пред Lidl, тук стават големи скандали, тъй като днес въведоха маски в Lidl. И се радвахме с една маска, защото тук хората си кръщат и аз си взех багета чеснова и шоколадче. И да. Хора, ще повторим процедурата от миналата година и ще се качим отново в огромния висок хотел. Това не е този луксозния, но просто това е най-високия хотел тук. Има уникална гледка. И сега пак почваме нелегалното влизане по хотели. Така сега. Влизаме в асансьора, но не мисля, че е препоръчително да влизаме всички. Оживяхме се с асансьора и сега слизаме на 11 етаж. И ще ви покажа. Ето това е терасата. И това е уникалната гледка, която видяхте и миналата година. Прекрасно. Приятели, до сега може да бяхме на комунистическия хотел, но сега сме на лукса. Влязохме в един от най-луксозните хотели, които са тук, дори бих казала най-луксозния. И сега ще ви снимам. Приятели, така, сега, както знаете, аз вчера си изпуснах почтата, но сега още докато е рано сутринта, отиваме пак към почтата, тук може да видите морето. И да, аз съм отново с плажната тениска. Събрах мидички, които също сложа в трите писма. Приятели, пуснах си писмата, не ви снимах, защото искам да ви се оплача. Втора година подред не ми дадаха възможността да си пусна писмата в кутията и просто ми ги взеха, сложиха един печат и ги занесеха на някъде. Но да, отписах ги, малко ме яд, че ми дадаха големи пликове, аз исках малки пликове, те ми дадаха от уния средните. И да, това въобще взето и така. Здравейте, приятели, аз съм още с мокра коса, но се оправих за излизане. С нас ще ходим до Варна. Има шанс и Инчето да дойде с нас, но не е сигурно. Да, сега отивам да вечерам, закъснявам малко, тъй като нашите слязоха, но да. И ще ви влогна по-късно. Съжалявам, че не ви влогвам много, просто съм с приятелки и прекарваме времето заедно и няма какво толкова да ви покажа тогава. И да. Приятели, косата ми още не е изсъхнала, аз на вечера. Сега ще ви снимам Outfit of the Day. Това е. Инчето ще идва с нас в Варна и сега я чакаме. И това е. Склада, Инче. Така. Няма какво да ви кажа, аз ви обясних къде ще ходим, така че да, сега отиваме към Варна. С Инчето вече сме във Варна.
вече сме на морска гара, където е и луна парка. Само ще направим едно кръгче и след това ще ходим там да видим на какво ще се качим. Аз виждам, че има нещо ново, някаква ракета. И да, ето го тук. Ето тук е инчето. И да. Ние си взехме жетони за Ninja Flyer и да. Without you, future without you just ain't okay. It's half a billion people, but it's you that I want to taste. Инче, как би изкоментирала Ninja Flyer? Супер беше. Да, платихме 8 лева, заслужава си. Много повече от това влакче, на което щяхме да се качим. Да. Интересен факт е, че точно като дойдохме, те го ремонтираха. И ние бяхме първите, които го пробваха след като го ремонтираха, тъй като имало някакъв изгорял кабел. Да. И бяхме малко като, какво ще стане, ако изгори пак? И по едно време това спира и Божета вика това кабелчето ли? И аз се стресирах. Но сме добре. Да. Приятели, ние с Инчето си дойдохме от Варна и сега сме в Константин Елена, който също е във Варна, но все пак тук не е хотела. И сега излизаме. В момента е 11 часа, но трябва да идем пред другите и трябва да минем през магазин, тъй като Инчето ще остава да спи в моя хотел, Да. в моята стая и ще вземем нещо, не знам. Да, от моето влогване си объркахме пътя и тръгнахме в посока Варна, но се усетихме на време и се пресякохме и сега отиваме към магазина, който е на центъра на Свети Константин и Елена. Приятели, и Бела дойде да спи в моята стая. В момента сме аз, Бела и Инчето. И да, ще ви казваме лека нощ. Вече ще се видим сутринта. И Бела се смее тук. Нещо искаш да им кажеш на хората? Утре. Добре, хайде. Лека нощ. Добро утро, приятели. Аз и Бела станахме, Инчето още спи. Ето ви Бела в гръб, виждате и гърба. И тя ще се отива в нейния хотел. Да. Аз гледам TikTok и чакам да стане време да ходя на закуска. Това е. Здравейте, приятели! Цял ден не съм ви снимала нищо, освен сутринта, мисля. Ако не греша, да, снимах ви. След това, какво се случи? Ами, като отидах на плажа, реших 20 минути да си погледам от реалитето. Fury Bed and Breakfast. И какво стана? Останах с тениската и с късите панталонки само за 20 минути. И изгорях. Не, аз почернях на къси панталонки. И беше просто ужасно смешно. А сега вече след обяд, 5:45 някъде, минах да си купя картофки отново 100 грама с поправката, леко 80. И в момента разбърквам поправката, но да, това е за сега. Готова съм за днес и отново съм с мокра коса, просто направо винаги съм с мокра коса. Ще ви покажа аутфита за днес и отиваме на вечера. Така сме днес. Приятели, навечерях се, искам да ви кажа, че косата ми почти съхна и да. Ядох кюфтета и за десерт ядох едни като тарталети. И да, сега ще ходим на Златни пясъци. Инчето този път няма да идва с нас, но да, не знам там какво ще ви снимам. Искам да си видя хотела, в който бяхме на Златни пясъци с, ако помните, влога ми от Златни пясъци тази година, където бяхме на конкурс. Да, ще ви го покажа него отново, защото ми липсва. И да. Приятели, вече сме в Златни пясъци. Паркирахме и сега не знам изобщо какво ще ви снимам. Аз имате специален влог от Златни пясъци, ама сега пак ви снимам, но няма лошо, да. Да. Добро утро, приятели! Така, днес, както виждате, съм с кокче. Не искам да си мокра косата. Тук съм с Бела и Вики. И сега отивам към плажа, който е там. Просто мама ми каза, че ще се качваме на някаква яхта. Аз, както виждате, просто изгарям от желание да се качвам на яхта.
Но какво се прави? Такова е положението. И да. Здравейте, приятели! Няколко часа по-късно. Последно ви казах, че ще се возим на яхта. Обаче аз всъщност отказах да се возя на яхта и се качих на това футюйла, не знам дали така се казва, кръглото. И ви снимах дори оттам. И беше много яко. Аз преди съм се качвала пак, обаче сега се качих отново. И е много яко и се заслужава. И дори накрая скочих във водата от него. И да, сега вървим по център, разхождаме се. Това е аутфита за деня. Просто съм срокля. И това е общо взето. Сега си взехме сладолед и аз си взех фино пингуино, който онзи ден енчето си взе и беше много хубав. И макарон, френски макарон. Не съм го пробвала него, но сега ще го пробвам пред вас, дори сега как да фана камерата обаче. Много хубав. Доволна съм, хора. Приятели, Бела беше ниско. Ставаме влогари. Искаш ли? Айде. Така, това седяхме с всички на едни тук на едно заведение. То не е заведение, просто през деня, нали, имаше шезлонги тук и работи и просто дойдоха охраната и ни изгониха. Искам да ви кажа, че това беше най-милото ни изгонване. Наистина бяха много мили и дори после ни благодариха за разбирането, така че... Приятели, аз бях с другите навън и след като се прибрах, вече е 2:11, искаме да посрещаме изгрева и ще ставам в 5:20 ми е първата аларма, но да, в момента съм стаята, ще нямам пуканки. Купих ги вчера от Златника, то вече се пада миналия ден. Имаме студен чай, имаме мента, шоколад, така че няма да остана гладна. И да, това е за сега. Здравейте, приятели, днес вече е сутрин и станах за изгрева. Ще се показваш ли? Да, бе. Това е Йорданката. Да, най-заклетия фен. Най-големия фен. Отпреди са Бела, Вики и Инчето, които ви ги показвам в гръб. Бела е заявила, че повече не иска да се показва заради него, нали така? Изкоментирай. Що заради мен не искаш да се показваш? Защото я фана срам от миналия влог. Откраднала си я топка от детския кът. Бела си е взела топка от детския кът. Браво, прекрасно, Бела. Сега ще ви кажа какви приключения имаме след обяд и решихме да отидем с компанията в един луксозен хотел да се спускаме на парзалите им. И аз се спуснах един път някой по два и тогава дойде спасителя и на подгони и веднага ние прескачаме тия огради и беше просто голям екшън. Приятели, вече е време за вечера. Последно ви снимах на басейна, когато ви разказах какво се случи, но да, сега ще вечерям и след това ще излизаме навън. Между другото, аутфита този сте го виждали. Така бях в София първия ден, когато бяхме с Гери. И да, пак съм с мокра коса, както всеки ден, но това е. В момента сме навън с Йорданката, с Вики и с Бела и има тук някаква аниматорка и естествено ние ще се набутаме. Сега ще ви покажа, тук се вижда и така. Нека да видим! Здравейте, приятели! Доста по-късно. Бяхме с Симчето до магазина, взех студен чай и KitKat. Симчето в момента сме само двете. Седиме пред един хотел и трябва да стигнем до Вила Чинка. Малко сме неориентирани в момента. Инчето винаги е неориентирана, но ще се оправим. Сега ще ви отворя студения чай.
Да. А тя очаква от мен аз да знам къде ходя. Утре, приятели, тези последния ни ден. В момента сме на закуска с Йорданката и Вики. И закускаме. Имам плика и... Да, това за сега ще си тръгваме след малко. Вчера не съм снимала много, но вот такова. И да. Значи в момента трябваше да се сбогуваме с другите, с Бела, Еничето, там, Вики, Йорданката. И ми е много тъжно, защото не знам кога пак ще ги видя и дали изобщо ще е скоро. И да, държава се това. Приятели, сега сме на плаж Ираклий. Тръгнахме с Константин и Елена. Ето тук е плажа. И аз си взех картофи. Тъй като просто за един час не намирам смисъл да се къпя. И изобщо няма се къпя. Така че да налива в морето. И ще ям. Приятели, последно ви снимах от плажа. Аз там ви казах, че не се къпах. След това просто пътувах. Не ви снимах нищо интересно. И защото просто нямаше. Сега съм в Бургас и за да разберете всъщност какво правя тук, може да гледате следващия ми влог. За сега ще ви казвам чао, обичам ви и моите приключения продължават.